Здравейте хора! Аз съм The Cool Nerdmania Gamer и това е Майнкрафт търси талант! Фейл! Моля посрещнете уважаемото жури! Султан Камлиев! О! Почнахме ли да снимаме? Чакай да си облека гащите. Идвам! Аре бе, Кое участникът стана гаши от тука, бързо, бе? Кое стана от тука, бе? Абе, кое той летящо, бе? Сядай си на място вече, бе! Сядай! Тихо бе, Сега. Султанче, тихо. Абе, тук е нас. Сега ще ви представя Wolftamer! Какво правите, матко Майя? Поне ти вече си обулгаш. Ела, тя ми избърши пейката, малко е насрана. Сега ще дойдем. И така, първият участник нека да влиза. И нека първият участник влиза. Айде, влизай. Влизай, аре, влизай. И, здравейте хора, днеска аз съм 100 кила и ще почна да пия. В колата 24 18. В колата 5 пиеха 6. Не, стресна. Килата майка, честит 8 март, туп. Я ще пие килата. Килата майка. Не, спрете го. Султанчето лесно от играта, не лефтен бе. Грозен. Хора. Ама чуйте сега, ако ви искате да... Това малумник да спре... Ако искате да спре, трябва да натиснете хиксовете. Хора, бат Георги се задушава тук. Хора, бат Георги се задуши на цяло. Това беше. Айде, натискайте хиксовете, бе. Абе, и команде не почваше. Хикс. Омага, хексовете не работят. Кой не работи, ей? Работят само долу. Хиксовете правят тит. Абе, човек нещо се е бъгнал ред с този системата. Приятели, това беше първият епизод от Minecraft търси талант. Направо... Не беше. Лъжва това. Беше, То се мангал. Абе, млътни, бе. Току-що. Това беше първият епизод. Всичко са Лъжи. провали. До нови срещи. Лъжи.